Това са нашите кандидати. Виждате, сред тях няма калинки, а силни професионалисти, експерти и хора, реализирали се в своите сфери. На нас се падна честта да водим една от най-трудните битки в най-големия избирателен район на България. Днес от името на колегите искам да декларирам, че ние ще водим една открита кампания, лице в лице с хората. Ще проведем честен и откровен диалог с столичани. Ще чуем техните проблеми, предложения, идеи и критика. Ще представим нашата програма, която, убеден съм, всеки един човек може да намери решение и възможност за себе си. Защото ние предлагаме перспектива и шанс на младите за реализация тук. Подкрепа на българските майки. Възможност и условия за малкия и среден бизнес да инвестира и създава нови работни места. Достъпно и качествено здравеопазване. Съвременно и модерно образование. И разбира се, достоен живот на българските пенсионери. Но ние, социалистите от София, трябва да спечелим тези избори. Защото имаме още една мисия. Преди време от тук започна възхода на политическа партия ГЕРБ и днес от тук трябва да бъде поставено началото на политическия край на ГЕРБ. Така както днес казваме довиждане на Цветан Цветанов, искам на 12 май да кажем на господин Борисов: ходи си и остани в миналото. ГЕРБ превърна българската държава в своеобразен тренажор, на който се опитваха да се учат да управляват. След едно провалено управление, те имат наглостта да поискат още един мандат. Сега твърдят, че имат воля. Уважаеми колеги от ГЕРБ, само с воля не става. Трябва и може. За разлика от тях, ние имаме компетентните екипи, в които сме готови да включим всеки кадърен човек. И имаме готовност да поемем отговорност в този труден момент. С този отбор ние смело можем да поискаме доверието на българските избиратели и да поемем отговорността, че няма да ги изложим, че няма да ги подведем, че няма да ги предадем. Може и вярвам, че трябва да върнем вярата и надеждата на хората в утрешния ден на една свободна, демократична и развиваща се България. Работя за теб е мотото, което избрах за себе си и възнамерявам да го правя всеки ден. Декларирам от името на всичките колеги, че те са готови да го правят. Само така ще можем наистина да върнем България на хората. Победа!